Българинът е пачак орава и дори да го прекараш воза ниска, притиснеш ли го яко, дупе дава, но отпуснеш ли го леко, дупе иска. И някак си е странно и е чудно откъде извират тези сили. Ние сме там, където най-е-трудно, но трудно става там, къде сме били. И българите сме с качества завидни и чудят ли се не един и двама. Всяко чуждо чудо трае 3 дни. Нашето чудо, брате, край няма.